Здравейте хора! Как сте днеска? Това е новия ми клип. За първи път снимам и може би това ще има нова... Ще снимам... Ще снимам клипове, това е моя приятел. Здравейте хора! Това ще бъде клип, това ще бъде обучителен клип за T-Bus, защото и аз съм ютубър. И аз снимам. И си използвайте това на Camtasia. Използвайте Camtasia Studio 7. Сега ще покажа линка. Да, може. Има линк. T-Bus може да сложи там линка. И си Camtasia Studio 7. Така нататък, бла. Аз да се изтегля седмицата, че аз съм с сумица и много не бала. Да, и може би това беше как да го спра. Не да си кажа стоп.